този клип ще отидем до най-мистичната скала в България, а именно Белинташ. Искам да разбера дали е толкова мистична и да потвърдя дали наистина са кацали извънземни на нея. Отиваме до най-мистичната скала в България, Белинташ. Нямам търпение. Петка, готов ли си? Готов съм. Петка, на дяволското гърло не беше ходил на Белинташ, ходил ли си? Не, отново. Сега ще заведа. Мале, колко лошо ми стана. Планът за днеска е следния: да стигнем живи и здрави до Белинташ, да проучим скалата и последното нещо да докажем, че наистина там е стъпвала извънземна цивилизация. Готов съм. Петка, искам да ти кажа, че толкова много проучвания направих на Белинташ, че се оказа наистина една от най-мистичните скали не само в България, ами може би в цяла Европа. Верно ли бе, брат? Сериозно ти приказвам. А добре, ние реално до Белинташ има ли такова ходене или направо спираме колата и това отгоре? Какво питаш? Ти си от Родопите, ти трябва да знаеш. Не знам. Аз откъде да знам? Не съм ходил, какво намра? Аз откъде да знам тогава? Искам да ви предупредя обаче, че този клип ще бъде наистина много, ама много конспиративен. Наистина. Петка, знаеш ли, че една от мечтите ми беше да обикалям мистичните места в Родопите? И сега много се радвам, че това нещо се случва. Не си ми споделял за тази мечта, но мисля, че ще стане реалност. Ето, всяка седмица пътуваме. Петка, направо жена ми почна да ревнува от тебе. Даже само се чудя за какво в момента сме с Мерцедес, а не с Форда, ама нищо. Брат, с Форда щяхме много бързо да стигнем до Белинташ. Щяхме мистично да стигнем. Да, и щяхме се чуем кое е мистично, че Форда е стигнал до Белинташ или Белинташ. Точно по този край не бях идвал. Много е красиво. То в Родопите мисля, че няма празно. Всичките места са много хубави. Нямам търпение наистина да стигнем до Белинташ и да просто да усетя, да видя дали е толкова мистично, колкото всички казват. Дали има някаква по-специфична енергия. Има много сериозен проблем. Тук наистина е много красиво, хубаво е, гора след гора, хубави панорами, но урвата, баира надолу е огромен. А вие знаете, че аз имам страх от високо. Независимо, че скачам от 20-30 метра във вода, там е вода. Тук не е. И дори сега, докато пътувам, се замислих, че Белинташ е скала и ще трябва да се аклиматизира. Ще бъде интересно. Някои описват Белинташ като място, което зарежда. Говорят за прилив на енергия, за вътрешен покой, за странно усещане за сила, което ги обхваща докато стоят върху скалите. Според езотеричните теории това не е случайно. Смята се, че Белинташ е част от енергийния триъгълник заедно с Кръстова гора и Караджов камък. Място, където земята и небето се срещат, а енергията преминава по начин, който не разбираме напълно. Най-накрая пристигнахме. Това пътуване ми се стори безкрайно с това задръстване в Асеновград. Преди малко преминахме през село Врата. Това село е много интересно. Наистина, аз много обичам такива места, които са в природата и в нищото, но не мисля, че мога да живея в това село. Много интересно, много е странно. Ще видим, за сега нищо не усещам. Може на скалата да е друго. Ще бъда изцяло искрен с вас. Дори знаете, че тези видеа винаги наблягам на хумора, гледам да се смеем. Но не знам защо имам едно вътрешно чувство, че трябва да се държа много уважително с това място. Особено с тая цялата мистика около него. Затова аз глупости няма да ви говоря. Трудно аз да не ви говоря глупостите, но особено с такива места като Белинташ, място, което е едно от най-древните светилища в Европа на над 7000 години. Мисля, че все пак си трябва някакво уважение към такова място. Разположен високо в сърцето на Родопите, Белинташ от векове е обвит в мистерия. За едни това е древно тракийско светилище, за други място със силна енергия, което не може да бъде обяснено с логика. С Петката и сега направихме една скоростна стъпка, ма то няма как без нея, защото съм обул мега удобни обувки и това е от новата колекция на Runners. С Runners вече сме партньори над година и половина, може и 2 години да станаха. Постоянно ме зареждат с обувки, аз не трябва да си купувам други, защото техните са мега удобни. Нося ги навсякъде, където сте ме виждали навън. Винаги съм бил с обувки на Runners и дори сега в момента съм с тях. Много удобна обувка, качествена и на добра цена. И красива. Напълно се заслужава, затова отидете на сайта runners.bg, ще оставя линкче долу в описанието. Използвайте и моя промокод DRUMEV10, за да се спестите 10%. Дори тук по тези пътеки, защото баира не е малък, много са удобни. Те са направени тези обувки за града да ти е кеф, но ето както виждате, аз съм си селянин. Обичам в гората, обичам в природата. Обувките са перфектни и за природата. А като казах природа, няма такова, много е спокойно. Много е приятно. И аз не знам защо много се заредих. Изведнъж много готино ми стана. Дай Петка, да ходим нагоре.
Нямам търпение. Още с изкачването към скалите много хора споделят, че усещат нещо различно. Сякаш въздухът натежава, а пространството около тях се променя. Но не всички преживявания са толкова спокойни. Има хора, които разказват за дезориентация, за леко замайване или странно чувство, че губят ориентацията си. Някой казва, че времето сякаш се променя, а усещането за пространството става неясно. Дали това е резултат от самото място или от силата на внушението, остава въпрос без категоричен отговор. Към това се добавят и историите за странно поведение на техниката. Посетителите твърдят, че телефоните губят сигнал, батериите се изтощават по-бързо, а дроновете и камерите понякога реагират необичайно. Разбира се, има и напълно рационални обяснения. Планинският терен, липсата на обхват и променливите атмосферни условия. И все пак, когато си там, усещането е различно. Ходиш из гората и изведнъж мега странно дърво. Сигурно съм в Хари Потър. Това омагьосаното дърво, там дето колата я изхвърля от клоните. Долу-горе е също. Те затова са му натрошени клоните. Уау! Това е направо несериозно. Ай, между другото, ще му фане много страх. Горе, виж. Много мразна такива скали. Отвесни. Още, защото аз това казах сега на петката, докато ходихме из гората, викам, сега викам, както ходиш, изведнъж ще дойде на хоризонта Белинташ. И наистина, тук излизаш, бам, скалата и директно усещаш страхопочитание. Мислех да ви кажа, че като ходихме в Дяволското гърло, там като влезнеш, усещах страхопочитание. Тук ми беше много приятно, докато вървяхме из гората, докато не зърнах скалата. Усещам абсолютно същото нещо. Белинташ е смятан за едно от най-древните скални светилища в Европа. Крие следи от цивилизации, изживели по тези земи преди хиляди години. Изсечените в скалата улеи, ниши и загадъчни форми подсказват, че това място не е било случайно избрано. Тук вероятно са се извършвали ритуали, свързани с боговете, небето и природните сили. И до днес Белинташ остава обвит в тайна. Място, където миналото и неизвестното се преплитат по начин, който продължава да вълнува и да поражда въпроси. Не мога да повярвам, че преди години, докато живеех в Холандия, само съм виждал и съм чувал истории за Белинташ и сега съм тук. Уникално е. Аз малко съм безмълвен, затова говоря едни и същи неща, но просто не може да се опише с думи. Ти го усещаш тук, дори да изключим цялата мистика, която е за Белинташ, като ние трябва да се изкачим горе, ние сме още по път, но много е красиво. Тук е огромно спокойствие. Аз живея на село в планината, в Родопите също, но тук е абсолютно различно. Една от по-малко познатите, но силни легенди разказва, че тук е била скрита тайна по време на древни войни. Според някои версии, траките използвали Белинташ не само за ритуали, а и като свещено място, където се пазили важни предмети. Дори се говори за съкровища или знание, което е трябвало да остане скрито от враговете. Някои дори стигат по-далеч и твърдят, че в района има скрити подземни структури, тунели или камери, които никога не са били напълно изследвани. А най-крайните теории говорят за нещо съвсем различно, че Белинташ не е създаден само от хора, че част от скалните образования и перфектно издълбаните форми не могат да бъдат обяснени с примитивни инструменти. Затова се появява идеята за намеса на древна, изгубена цивилизация или дори нещо извънземно. Белинташ със сигурност не дава отговори, той само оставя въпроси и усещането, че тук се е случвало нещо много по-голямо, отколкото може да си представим. Започна вече да ми се клати главата, пък като знам, че трябва да се кача отгоре, но ще го направя. Не знам как са направени тези стълби. Поне изглеждат на стълби, може да са нещо, което вече го няма, за което са го използвали. Мале, шега още не бива с това място. Римският историк Дион Каси описва събитията от 28 година преди Христа, когато римският пълководец Марк Крас предприема наказателен поход срещу тракийското племе Беси, но това не е обикновена война за територия. Според разказите най-ценната цел не е земята, а нещо много по-важно – тяхното свещено място. Смята се, че именно Белинташ е бил центърът на тази духовна сила. Светилище, което не просто е служило за ритуали, а е било в сърцето на вярата и знанието на бесите. След като го превзема, Крас не го унищожава. Вместо това го предава на друго тракийско племе – одрисите. Сякаш дори римляните са разбирали, че това място не бива да бъде разрушено, а контролирано. И тук идва въпросът: какво е имало Белинташ, че да бъде по-ценно от всичко останало? Какво са пазили бесите там и защо римляните са искали точно него? Място на сила или нещо много повече? 10 години по-късно бесите нападат одрисите и успяват отново да си върнат най-свещеното им място – Белинташ. Леле, Вау.
Мале, колко лошо ми стана. Дори петката е такъв. Дори петката е такъв. Дали бе? Аз не знам как се кача горе. Аз бях много смел. Петка, много пътувахме до тук, брат, трябва да се кача. Няма, аз трябва да не изпусна телефона, ти аз трябва да се качиш. Започнах малко да се аклиматизирам. На всичкото отгоре духа и страшен вятър. Вау. Добре, всъщност да ви призная, като се качиш вече тука и малко се поуспокояват нещата, проблема е бил от стълбата. Аз имам чувството, че виждам целия свят в момента. Виж докъде се простира гледката. До там, до там, до там. Ти си обграден от едно щастие. А представи си тези хора, които живеят в това село там или махала. Това всеки ден виждат Белентаж. И гледаш през прозореца, штрак. Има и една легенда, свързана директно с библейския мит за Великия потоп. Според тази легенда, унищожителните води на потопа са стигнали чак до върховете на Родопите. Когато водите са започнали да се оттеглят, самият Ноев ковчег е акостирал тук и е бил привързан с здрави въжета за скалния масив на Белентаж. Като абсолютно доказателство за тази библейска история, местните жители и водачи посочват специфични скални образования по ръбовете на платото. Тези образования имат съвършено кръгла форма и приличат на огромни, непокътнати от времето каменни халки. Разбира се, предназначени за привързване на масивни корабни въжета. В началото ви казах, че супер много информация погълнах за Белентаж и на някои от местата пише, че такива големи дупки стигат до 7 кубика. 7 кубика събират. Каза, че това е едно от най-древните светилища в Европа, което, както вече ви споменах, е на поне 7000 години. Много специално място. За тези дупки, които виждате по земята, те са около 300, така казват източниците. Тези дупки в скалите или така наречените щерни са феномен. Уникалното при тях е, че те задържат вода и не пресъхват дори през най-горещите и сухи летни дни. Легендата разказва, че тези дупки са използвани от бесите, от тракийските племена за жертвоприношения и за техните си ритуали. Когато тези отвори се напълнят с дъждовна вода и отразяват нощното небе, те формират точни проекции на основните съзвездия. При наблюдение от високо в скалната повърхност ясно се очертават фигурите на голямата мечка, Орион и Лъв. Но мястото, което винаги ми е било интересно и съм виждал снимки и съм го свързвал с някакви неща, защото аз обичам езотерика, да чета такива книги. Ето е това място тук. Искам да видите тези 4 дупки. Как навсякъде има мъх. Само тези 4 дупки. Все едно нещо е кацнало тук. Кацнало и като излита, нали, гори мъха. Няма мъх. И това винаги съм го виждал на снимките и сега го виждам на живо. Седи в него. Много са странни тези дупки. Дори, между другото, бях го свързал има една църква, ако не се лъжа, тя е в Добърско. На нея Исус Христос е изобразен в такъв космически кораб, като ракета. И ако видите отдолу самите крака на кораба, всъщност това са отделни снимки, това няма нищо общо. Те пасват тук. Това е много интересно. Аз съм впечатлен, дори настръхвам. Мястото е уникално. Мисля, че всеки, който има желание, трябва да го посети. На 100%. О! Гледай каква голяма. Това сигурно е една от дупките, която побира 7 кубика. Да забравим за момент, че има конспиративни теории и така нататък. Как се дълбае това? Каква технология, каква техника са имали тия хора? Аз се опитах да си прекопая градината на село и после ме боля 5 дни кръста. В принцип казах, че няма да говоря простотии, обаче сега като съм малко по-високо и като водата е под мене и ми иде да направя една бомба. И за хората, които ги е страх от високо, имат страх от високо, няма да се притеснявате тук. Проблема е в началото. Мислех, че няма да мога да се кача, обаче като се кача е добре, смисъл няма какво да стане. От време на време ми се заболява главата, но това е нещо нормално. Ще да ви казвам, ето още един гущер. Ето го гущерчето. Чакай да те видя, чакай. Как ги фащат тези гущери, не знам. Аз не съм бавен. Сега сещам и за тая плочка, която са намерили преди, мисля, повече от 50 години. На бок са базии и той там е изобразен точно с лиани и с змии. И сега всеки път, като видя някое гущерче и си мисля точно за тая плочка. Моето пътуване приключва тук. Не мога да мина там, абсурд. Не, то трябва да... Петка, върни се обратно, ако обичаш. Ето тук по средата трябва да върна. Кое бе, как да се покатеря там? Че как от тя са страна?
Добре, че съм с обувките на рънър, че нямаше да стигне и до тука. Чакай да се върна, където ми е мястото. Тук има и легенда, свързана с Александър Македонски. По път за Персия той оставя дар на оракула на Белинташ, златната си колесница. Други казват, че дарът не е бил за оракула, а за боговете. Ако това е истина, означава, че тази колесница все още седи някъде скрита. В близкото село Тополово е открито златно съкровище с монети на Филип и Александър Македонски, което подкрепя легендата, че Александър Македонски е бил на Белинташ. Толкова много легенди, толкова много история има тук. Едно от нещата баба Ванга е казала, че на 8-та жертва Белинташ ще разкрие своите тайни. Също така много иманяри търсят тук злато, защото тя е казала, че има около 800 кг чисто злато. По данни това, което аз намерих до сега, 7 човека са изгубили живота си, може би тук, около тая местност. Баба Ванга казва, че Белинташ е духовно охраняван. Не от хора, не от капани, а от нещо, което не може да се види. От преди малко си мисля, мога ли да барна едно задно салата тук? Що да не можеш? Имаш чувството, че прави задно салото на върха на света. И като казах върха, сега ще ви покажа мечка страх, мен не страх. Чак пък мен да не ме е страх. Добре бе. Петка, моля те, искам да не седиш толкова високо до мене и толкова близко до ръбовете, разбираш ли? Моля те. Направо да отдръсквам, разбираш ли? Ама брат, той не е толкова високо, бе. Между другото искам да се сушиш само малко. Някакъв камион дава назад. Его е там. Зумни го. Его е там камиона, не дава назад, бе. Разтоварват. Абе, Петка, какво е това село, бе, човек? Погледни какви сгради има. Конна база. Погледни каква конна база има. Пък как взе, че е конна база, бе, брат? Коня? Как има кон? В конната база. Чакай малко. Верно. С ръка на сърце мога да гарантирам, че тук енергията със сигурност е много по-различна от на другите места, на които съм бил. Гледките, панорамите, които виждаш, също са уникални и аз, докато идвах на тук, много ми беше стресиращо. Не знам защо, пък идвах с голям ентусиазъм. В момента, в който преминахме през село Врата, това нещо премина. Не случайно на село Врата. Ти представяш ли се? Има хора сигурно, които ще кажат, че филма ми е в повече. Абсолютно съм съгласен. Може и така да е, но не съм единственият човек. Това място е било свещено за толкова много хора през тези хиляди години. Особено вече като съм тук, много се заредих с енергия. Значи имам чувството, че мога или да полетя, или да скоча на другата скала, или да изтичам от тук обратно до Момчиловци. Между другото, Момчиловци не е много далече. Просто трябва да преминем от другата страна. Много важен въпрос. Въобразявам ли си ти как се чувстваш? Честно казано, наистина, като бяхме в колата и докато пътувахме, наистина се чувствах много зле до момента, в който не слезнахме. Тръгнахме просто да ходим в тази гора и всичко приключи наистина. И си въобразяваш, при мен беше абсолютно същото нещо. Добре, защото за момент почнах си мисля, че съм мулти се филмира. На моменти може. Това са си нормални вродени психични отклонения. И най-важният въпрос, доказахме ли, че тук е имало извънземно? Някой вярва, че Белинташ е бил не просто светилище, а площадка. Площадка за кацане на нещо, което идва от небето. Причината са перфектно изсечените форми в скалата, правите линии, симетричните отвори, каналите, които изглеждат твърде прецизни, за да са дело на примитивни инструменти. За мнозина това не е просто човешка работа, а нещо много по-напреднало. Хора от село Мостово разказват, че през 2005 са виждали странни летящи обекти над Белинташ и странни светлини, появяващи се над Белинташ през нощта. Аз мисля, че точно това място тук, където ви обясних преди малко с 4-те дупки в средата и няма мъх по средата, мисля, че това доказва нашата теория. Тук е имал извънземен кораб. От тук нататък вече може да ме викате Друмев, конспиратора. Усещането, което получих на Белинташ, не мога да го опиша с нищо, което до сега ми се е случвало. Мястото наистина е мистично и се заслужава да отидеш и да почувстваш това, което и аз почувствах. Ако този клип ви е харесал, може да видите и този тук. Чао!